Здравейте в първи епизод, в който ще започна да програмираме наистина. Днес ще ви покажа как да работите с Visual Studio Code, как да започнете първия си проект, как да организирате проектите си и след това ще нарисуваме част от полето. Най-сложното в една игра или във всеки един проект е да го разбиете на малки части. В въведението ви показах какво си представям за играта. Съответно и вие, когато започвате нещо да правите, трябва да си представите крайния резултат. Когато имате финалната цел, към която се стремите, започвате да правите малки стъпки към нея, така че постоянно да добавяте нови и нови неща, така че да се получи голямото нещо. Нека да отворим сега Visual Studio Code за първи път. Когато го отворите, той изглежда ето така. Може да създадете нов файл, той ще се създаде на случайно място и затова ще ви кажа да направите папка. По принцип ще тръкнете на Open Folder, де-факто също е Open Folder, но когато сте вътре, създайте нова папка. Не да отворите съществуваща, създайте нова. Каква е целта? Целта е да имате проект, който ще стои в новите документи, не в папката на тичъра и ще се казва Гойеница, защото така викам на играта си. По принцип е базирана на не се среди човече, ама не е истинското не се среди човече, така че за момента ще бъде Гойеница. Тъса. Влизаме в папката, тя ще е празна естествено, но казваме, че искаме да работим в тази папка. И вече Visual Studio минава в режима, в който ще го направя на голям екран. Дори ще го направя F11, да взема цялата работна среда. И вече сте вътре в папката си, в която може да се организирате файловете. Може да създадете нов файл и той ще бъде част от папката. Как ще го кръстим? Тук не ми харесва. Предпочитам да цъкнете на ето това файлче, което знаете, че ще работи в папката Гойеница и ще създадем файлчето вътре в нея. Този файл първо трябва да го запаметяваме и да го организираме някъде. Ще го кръстя 01. Да, ще го кръстя 01 и ще кръстя какво прави. Рисуване на поле. .py. py означава, че това е Python файл, съкратено. Всеки файл в операционната ви система има разширение и разширението подсказва с какъв редактор да се отвори, как да се отвори. Така че py е важна част. .py. Натискам Enter, файлът е създаден. Visual Studio по разширението разпознава, че това е Python файл и отпред има синята иконка с двете гонещи се змии. Какво е първото нещо, което или най-лесното нещо, което може да направите на Python, е да напишете нещо, което да се изпечата, да ви поздрави. Аз ще напечатам играта на Алекс и предпочитам кирилица. Ctrl-S ще ви запамети файла, явно трябва да изляза от F11. Трябва да запаметите файла. Може да използвате менютата, програмистите използваме клавишни комбинации. В този курс ще ви покажа множество клавишни комбинации, с които да не трябва да се пресягате до мишката, да се премествате ръката и да забавяте процеса. Също така ще ви покажа и как да създавате код, а не да пишете код. Програмистите не пишем код, програмистите създаваме измислен код. Има разлика, не трябва да сте машинописци. Ще натисна Ctrl-S и тази бяла точка тук, която е под хикчето до името на полето, ще изчезне. Това означава, че файлът в момента е с промени. Когато натисна Ctrl-S, той бива запаметен и вече ще бъде изпълнен. Как да изпълним файла? Отиваме в меню на Run и виждаме, че има стартирай без да проверяваш за грешки, без да го изпълняваш стъпка по стъпка. Може да натиснете и F5. Не предпочитам, аз ще натискам Ctrl F5. Много обичам да се държа кутрето върху клавиша Ctrl и с останалите си пръсти да използвам останалите клавишни комбинации. Така че ще се пресегна, ще натисна Ctrl F5 и по този начин ще стартирам нещата. Тук отгоре също имате една стрелкичка, която може да натискате, ако искате да използвате мишката. Ctrl F5. Обяснявам, че искам да бъде Python файл. Долу се появява терминал, в който ни обяснява, че стартира Python програма и резултата от програмата е изпечатан текст на екрана играта на Алекс. Промените,
вашето име в този код или напишете, че това е гонеца и имаме нещо, което знаем, че работи. Да видим какви са ни следващите стъпки. Следващата стъпка е, след като сме създали заглавие, това ни беше сплаш скрина. Да напечатаме клетка. Клетката отново ще отпечатаме с print. И си представям, че една долна чертичка може да представлява квадратче, в което ще се движат нашите пионки в бъдеще. Ctrl F5, изпълнява се и имаме едно квадратче. Сега, може да направите Ctrl Alt, стрелка надолу, не, Ctrl Shift, стрелка надолу, Alt Shift, стрелка надолу, да. Alt Shift, стрелка надолу ми копира реда и сега ще имам два реда. Въпросът е, че ако искам да направя поле от 50 реда, не трябва да правя 50 отделни клетки, а трябва да бъда програмист и да създам цикъл. Цикъл, един от начините да се направи е с командата for. За всяка клетка в обхвата range от 0 до 50 печатай долни чертички. И това трябва да създаде 50 долни чертички. Ctrl F5 не работи. Имаме грешен синтаксис в Python. Имаме стрелкичка, която ни показва, че нещо около тая скоба е грешно. Грешката е, че трябва да имате двоеточие. Трябва да обясните и забележете как тук имаше червено. По-рано ви споменах за PyLint. Оцветяване местата, където имаме грешки. Дори това, че файла свети в червено, също означава, че има грешка. Натискам двоеточие и тази грешка изчезна. Появи се друга. Не знам каква е грешката или по-скоро посочвам. Не ми казва каква е грешката. Ctrl F5 запаметява и пуска и ми казва, има проблем при принта. Indentation error. Очаква се да бъде индентен, да бъде отместен кода навътре. Отместването става с клавиша Tab, който се намира над капслокове. Този код, когато бъде преместен навътре, вече принадлежи на for цикъла. Когато не е изместен навътре, ето тук не принадлежи на for цикъла. Така че в Python влагането на код в подпрограми, да го наречем, става с отместване, с Tab. Ctrl F5. Имаме 50 чертички, обаче съм в колона. Проблем. Трябва да ги направим. Да са заедно. На едно място. Print командата има настройка, в която казваме запетайка. Искам да завършваш всеки print с нещо. По принцип всеки print завършва с нов ред и затова имаме 50 нови реда. Тук му казвам, искам да завършваш тези конкретно принтове с нищо. С две кавички една след друга, без нищо вътре в тях. Ctrl F5. Yes. Имаме 50 чертички. Ако някой има търпението да ги преброи, може да пробва. Всъщност нека да проверим дали са 50 или 5, защото там пише от 0 до 5. Дори нека от 0 до 3. Ctrl F5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Да, 3 са. Добре. Значи от 0 до 3 печата 3 чертички. Правим си ги 50, за да има голямо поле, в което да може да хвърляме множество зарчета. Проблемът е, че след последната чертичка не пренасяме на нов ред и следващата команда ще има проблеми. Следващото печатане ще има проблеми. Затова му казваме отпечатай нищо, но ще преминеш на нов ред. Запаметяваме Ctrl S, натискаме Ctrl F5 и имаме същия ефект. Защо? Защото този нов ред принадлежи на цикъла и правим празно място, нов ред, което е също като преди малко. Трябва да изкараме пренасянето на нов ред да бъде след като приключи цикъл от 50 повторения, чак тогава да напечатаме само веднъж един нов ред накрая. Така че премахваме индентацията и тук ще натисна Shift и Tab. Не трия,
Не използвам Backspace, Shift и Tab. По този начин мога да местя, сега ще ви покажа всъщност, много код напред и назад. Това помага. Премествам, няма го преместя още, Save, Ctrl F5, да, имаме 50 чертички и преминаваме на нов ред. Сега, тези 50 чертички мен не ми харесват. Залепени са една от друга, тълпа са. Искам да им дам пространство. Затова ще мина на нов ред, всъщност няма да мина на нов ред, ще натисна Shift, Alt, стрелка надолу и това директно създаде копия на текущата линия. Всеки от вас, надявам се, знае как да направи нещото. Маркирам си кода, дори всеки от вас би го направил с влачене. Аз като програмист ще го направя с Ctrl, Shift и стрелка настрани и ще маркирам цели думи. Става малко по-бързо. Забележете как думата print се избира наведнъж, как думата клетка или думата for се избират наведнъж. Това е защото натискам и Ctrl и Shift едновременно. Само, че не искам да го маркирам, да копирам, да ходя, да поставям бавен процес, затова натискам Alt Shift стрелка надолу и директно кода се копира. Сега, като копирах, трябва да внимавам какво съм копирал, искам да имам празен ред. Празно място, да имам бял интервал, празен интервал между клетките си. Save, F5, Ctrl F5. И вече имам поле, което изглежда по начина, по който се представя. Нека да добавим и един принт накрая, че Shift Alt стрелка на Ctrl Z. Така. Имам два курсора, Escape. Shift Alt стрелка надолу. Искам да кажа край на играта, за да знам, че всичко е приключило. И си имам изложение и финал. Си имам въведение в играта, имам изложение, имам съществената част, имам финал на играта. Ctrl Save, Ctrl F5, играта на Алекс, рисуваме полето, край на играта, супер. Проверявам си записките. Това, което направих току-що, беше важно. Организирах си кода с малко празни редове, в които да знам, че това са три различни логически секции. Те не са пряко свързани помежду си, т.е. не трябва да са заедно. Може би този принт би го сложил да е част от форът, защото след като приключа печатането, искам да се появи един празен ред. Но този финал на играта е съвсем различен и той не зависи от този цикъл за печатане на полето за игра. Да обобщим какво направихме днес. Днес направихме доста нови неща. Около 10 нови неща направихме. Повторете ги стъпка по стъпка внимателно. Изпробвайте ги, поиграйте се, експериментирайте. Казал съм ви, измислете собствена игра и пробвайте да направите първата стъпка с помощта на принтове и цикли в нея. Повторете и грешките, които направих, за да се научите как да четете грешки в конзолата, за да може да ги оправяте. Ако не знаете, ако ви попадне нова грешка, копирайте от конзолата, от терминала, потърсете в търсачката какво означава и ще намерите обяснение. Пълно е. И програмирането е интернет технология, в интернет е пълно с обяснения за проблемите, които са свързани с програмирането. Така че няма да имате проблеми да учите сами и това е супер важното умение, да се научите да учите сами. Това, което научихте и най-важното днес е как да правите цикли. Компютрите могат да правят множество неща. Силата на компютрите не е да мислят. Всеки от вас първоначално казва, компютрите са умни, не, компютрите не са умни. Компютрите са добре програмирани от умни хора. Компютрите правят прости сметки ужасно бързо. Но сметките са елементарни и са просто. Това, което виждате тук е елементарно. Ако вас ви накарам да нарисувате 50 чертички, ще ви отнеме някакво време, докато преминете с химикала по листа. Компютърът го нарисува за една секунда. Това е неговата сила. Но умението да програмираш е умението на човека. Следващия урок ще поставим пионка върху полето и ще ви науча какво е променливо. До скоро!